Здравейте, скъпи приятели на вечерно училище и добре дошли на всички нови ученици. След дългата ваканция ние отново се връщаме при вас. Заедно с нашето вечерно училище и разбира се с вашата Сесил, ние ще ви запознаем с сексуалната статика и динамика. Всичко, което ще видите и чуете тук, е свързано и предназначено както за подрастващите, така и за зрелите дами и господа. Затова тази вечер съм решила да ви представя нещо по-специално и по-различно относно най-разпространената поза. А това е тя, мисионерската. Вижте. Мъже, а и вие жени, слушайте ме внимателно. Вариантът, който наблюдавате в момента, е най-разпространен. При него се стимулира най-вече задната стена на влагалището, но не и Ж-точката, нито пък клитора. Позата е благоприятна за зачеване, защото добре стимулираната главичка на пениса достига максимално добре до шийката на матката. Съществува смехотворното твърдение, че контракциите на матката по време на женски оргазъм възпрепятствали зачеването, понеже с оргазъм и без оргазъм жената се забременявала. Във вечерно училище обаче споделяме точно противоположното твърдение. Оргазмите при жената е предпоставка за по-сигурно зачеване. Но мъже, независимо дали целта ви е осигуряване на потомство или не ви интересува дали любимата ви ще се почувства удовлетворена, ето, че стигнахме до тънкостите при тази поза за тези, които ви намекнах по-горе. Мъже, замислете ви се дали тежестта на тялото ви не пречи на партньорката ви да диша и защо не опитате този вариант. Ползата от това положение е двойка. От една страна давате възможност на любимата ви да си поеме глътка въздух, а от друга я повеждате във върха на удоволствието, защото при този вариант на мисионерската поза стимулирате много добре предната стена на влагалището, Ж-точката и клитора. Ако придружавате проникването с въртеливи движения на таза, а и вие жени, ако се нагодите към този ритъм, експлозията е неизбежна. Търкането и притискането на пубиса и срамната кост носи изключителни удоволствия и за двамата. И да не забравя да спомена едно помагало, което някои често използват – възглавницата. Предлагането и под задните части на жената носи разнообразие и нови усещания. Но ако искате основата на пениса все пак да дразни клитора, а не въздуха около него, подложете възглавницата под главата на своята партньорка. Така по-удобно ще стигнете до желания край. А и защо трябва да спирате до тук? Вие бяхте с вечерно училище и вашата Сесил, която ще продължава да ви получава. Тази вечер ще ви представя една от безбройните пози, наречена с дивото име ездачка. Това е, когато жената е отгоре върху мъжа и извършва свободно движението. Сигурно много жени не са опитвали още свободата да бъдат върху мъжа и да изпитат удоволствието да разгърнат своята физическа подготовка. Именно затова още тази вечер приветствам всички жени, които гледат вечерно училище, да опитат смело тази позиция и да разберат какво е свободата да бъдеш отгоре. При тази поза има добра стимулация на влагалището и на пениса. Ръцете и на двамата партньори са свободни да доставят всевъзможни ласки. Ако жената се навежда напред, освен че ще осигури по-голяма стимулация на Ж-точката, би могла да поднесе за целувка гърдите си. Предлагаме ви и една по-екзотична ласка, която без проблем върви с тази поза. В древните индийски трактати тя е известна като свирене на флейта, за това става дума. А мъжът допира един от пръстите си до ануса на своята партньорка и когато тя се отпуска надолу, той го притиска към нея. А когато тя се повдига, остава пръста си да се отдръпне. Това може да ви се стори смущаващо първоначално, но уверявам ви, ако свикнете, ще използвате доста често. И още, добрата хигиена тук е задължителна. Ето и още една помощна информация. Когато жената се изопне назад, особено мигове преди настъпването на оргазма, мъжът би могъл да й помогне, като притисне с ръка пубиса й
и като масажира клитора й, така и оргазмът при жената ще бъде по-разтърсващ. Предлагаме ви да изпробвате варианта. Вместо да коленичи, жената прикляква над мъжа и така извършва движенията. Жени, това ще ви даде пълна свобода на действие. Ще може изцяло да се насладите на удоволствието. А ето, че стигнахме до тънкостите при разясняването на тази поза. Държа да слушат най-внимателно жените, а също така и младите момичета, които тепърва ще откриват прелестите на секса. Дами, освен за вашето удоволствие при тази поза, вие трябва да се погрижите и за удоволствието на вашия партньор. Не забравяйте да използвате мускулите на влагалището си, скъпи дами. Свивайте ги и ги отпускайте, като при това със сигурност ще се хареса на вашия партньор. Дами, още ли сте отдолу? Вечерно училище и вашата Сесил ви поставят отлична оценка за вашата любознателност. До скоро и до нови уроци! В съответната литература съм срещала тази поза под наименованието козел върху дърво. Козел прегръща дърво. Честно казано, така не разбрах кой е козел от партньорите и кой е дървото, но това няма никакво значение. Още повече, че когато тази поза е свързана с особено сексуално удовлетворение, предназначено главно за жените, а също така за всички игриви и палави двойки, които искат да избегнат рутината в любовните си отношения. А сега да пристъпим към същността на нещата. Тази поза обаче е трудна за изпълнение. Заема се като мъжа седне с протегнати напред крака, а жената е отгоре, но с гръб към партньора. Тук се появява един проблем. Силното прегъване на пениса в непривична за него посока, когато е в ерекция. Но знаете ли какво удоволствие ще доставите на вашата партньорка, когато усети силното притискане на твърдата ви мъжественост? Освен това, тази поза дава голяма свобода на мъжките ръце да галят женското тяло. Спокойно бихте могли да стимулирате клитора и да галите гърдите. Но удовлетворение може да постигнете и само като се притискате и триете един в друг. Мъже, сигурна съм, че ви се налага да масажирате често гърба и раменете на половинката си. И защо да не го направите, след като нежното галене на врата, раменете, гърба на жената, масажирането на гръбначния стълб може да се превърне в едно от най-чувствените ви изживявания. Вие отново бяхте с вечерно училище, вашата Сесил и новия ни секс урок. Очаквайте ни!